Преди 2 дни похарчих 2800 лева за картинка. Здравейте всички, аз съм SkymanBG и чухте абсолютно правилно, преди 2 дни похарчих 2800 лева, за да си купя картинка. И нямам предвид картина, която да закача на стената зад мен или нещо такова. Похарчих 2800 лева, за да си купа картинка, която в момента е профилната ми снимка в Инстаграм. И ако я кача, всеки от вас ще може да скриншотне. Но аз я притежавам. Звучи малко странно и най-вероятно в момента много от вас си мислят е, скомане ненормален ли си? Кво ти става? Защо си го направил това? Така че ще започна отдалече и ще ви разкажа цялата история защо похарчих 2800 лева за картинка. Ако историята ми ви се е сторила интересна или в края на видеото просто сте се разцепили да се смеете на моите глупости, не забравяйте да оставите палец нагоре и да се абонирате за канала ми, понеже така ми помагате страшно много. Смятам, че съм си заслужил да се промотирам малко в началото, нещо, което по принцип не правя, но. Набутах 2800 лева в картинка Също не забравяйте да ме последвате в инстаграм? Първо не говорим просто за някаква си картинка Говорим за NFT или Non-Fungible Token Трябваше да си го изкарам на компютъра пред мене За да мога да го ä, прочета Понеже за толкова време така и не мога да запомна скапания израз Но какво е това? Това са токени, които са на блокчейн, знаете блокчейна най-вероятно повечето от вас го свързват с е, криптовалути, с биткоин, с етериум На блокчейна може да сложиш и други работи, така да го кажем И тези токени, в повечето случаи са картинки Знам има NFT-та с музика, има NFT-та с други работи, най-гифчета видеа. Най-общо казано NFT-тата са картинки Uh, в момента виждате на екраните си uh, някои от uh, най-известните колекции, като uh, това са криптопънковете, това са Bored Apes Yacht Club, uh, това са двете най-скъпи колекции, като един криптопънк в момента, за да си го купите, ви трябват минимум 400 000 долара. Така да го кажем. Може да е паднала цената малко, понеже цената на етериума пада, но една ето такава картинка, като тази, която в момента виждате. Вие можете да се скриншотнете, но за да пише на блокчейна, че е ваша, трябва да платите 400 000 долара. Предполагам за тия от вас, които не са се интересували от NFT-та, от криптовалути и така нататък, аз продължавам да звуча като ненормалник. Не очаквам абсолютно всички от вас да подкрепат решението ми. Но а, да, това са NFT-тата. Открих какво е NFT в началото на тази година, в февруари месец от Фейсбенкс, uh, когато следя в uh, Instagram, в Twitter и преди когато качваш YouTube видео му следих YouTube видеата. Слушам му и подкаста, където той през цялата година говори за NFT-та, освен нали, uh, в Instagram си и в Twitter си. И много исках да вляза в пространството. Обаче, както ви казах, цената на криптопънковете е огромна. Uh, в началото на годината, когато не февруари месец, когато аз разбрах какво е NFT, де факто първо разбрах за криптопънковете, като не, най-голяма колекция, uh, Цената на един криптопънк беше средно, не, не подовата цена, не пода, средната цена беше около 14-15 етериум, като етериумът тогава беше 1000 и нещо лева, съответно 14-15 хиляди лева, които аз нямах като пари, не, не можех да си позволя да си купа и затова просто проучвах е, средата, исках да разбера какво е NFT, е, да науча малко повече колекции, които върват, да започна да усещам, кои дизайни ще върват, понеже както виждате примерно от нещата, които ви показах, пънковете и ейповете изглеждат по различен начин, обаче и двете са дизайни, които върват. Uh, и за да мога да си подбирам колекциите, в които да инвестирам, uh, ще трябва да по някакъв начин да, да разбирам кое ще има бъдеще и кое не. Виждате обаче друго интересно, колко са разви Пространството през 2021 година В началото на годината Може да си купиш криптопънк за 14 000 лева В момент ти трябва 400 000 долара Сами сметнете Каква е разликата uh, Bored Apes излязоха през май месец Тогава също нямах излишни пари И uh, Bored Apes Когато излязоха цената им беше, можете да видите всъщност в сайта OpenSea, откъдето се купуват криптовалутите, криптовол... откъдето се купуват NFT-тата, можете да видите в момента подовата цена на борт Apes Yacht Club е 50 етериум. Но ако отидем на Activity, селектираме All Time, можем да видим, че в началото, когато са излезли, са стрували 0.5, 0.8, нещо такова. В момента, и това е средна цена, не под. В момента вие 50 етериум. А, за тези от вас, които не се интересуват от криптовалути, 50 етериум към долари. 200 000 долара. 200 000 долара. Тоест, ако сте имали 3000 3 000 долара в началото на, на Даже в на годината, ако сте имали 3000 долара през май, в момента имате 200 000 долара. Интересувах се супер много от тия неща, исках по някакъв начин да вляза. И в момента, към края на годината, имах едни допълнителни пари. Плюс, че а, в последствие ми се наложи да си продам а, биткоините и етериума. За да си купа етериум другаде. Понеже реших да си купа по-скъпо NFT, Но имах а, излишни пари. И една от колекциите, които си харесах, е точно ето тази колекция. Която виждате в момента. Slump А, Става въпрос за ето такива готини жабки. Това, което ме привлече, беше начина по който изглеждат, едно, и второ, че когато ги пуснаха, това е сравнително нова колекция, виждате на 27 ноември, цената за минтване, понеже когато излезе нова колекция, ти не можеш да си купиш, примерно, ето тази жаба. Ти си купуваш нещо и квото ти се падне. И след това продаваш, купуваш още, може да ти се падне нещо легендарно, може да ти се падне най-коман жабата. Но цената, това е процеса да един вид да отвориш, цена да, да, отваряш чест в клаш роял е минтването, нали? Цената за минтване беше 0,06. За една седмица цената се вдигна доста. Даже виждате, не за една седмица, за няколко дена. Видях, че хората са харесали проекта и също така на мен, на мен ми харесва. И реших, че ще си взема жаба. Пода на жабите беше 0,2 етер и това ме устроиваше. Жабата, която си харесах обаче, в последствие беше ето тази жаба, виждате, Owned by EU, uh, Slumper 4522, която, както виждате, аз съм купил за 0,35 етериум, което в деня на продажба беше 2800 лева с uh, всичките да, неданаци такси, защото като купувате NFT, трябва да платите газфи. Uh, което е около 150 долара се оказа. Аз дори не знаех за това, пък цяла година uh, се интересувам от колекции и така нататък. Може би трябваше да се поинтересувам и от това как да си купиш нещата. Но в крайна сметка продадах още малко криптовалути, купих си още малко етер и успях да се здобия след тази готина жабка, която в момента виждате на екраните си. Като плана ми за жабата е ако мога след uh, месец, два месеца да я продам за един етериум. Uh, не са целя, ли нали, да гоним 50-те етер на Bortapes или uh, огромните пари на криптопонковете. Искам да продам жабката за едно етер, като даже в момента ще ви покажа в моят профил, ето тук в Favorite, uh, съм си харесал, ето тези две жабки. Тази не беше купена, в момента някой я е купил за 0.27. Тази беше купена, когато аз решавах да купувам, така че реших да не взема нея, да взема жълтата жаба. Зелената жаба на жълт фон, а, понеже исках да взема нещо, което е минтнато от някой и аз съм първия купувач. Не исках да съм трети, четвърти купувач, исках да е нещо малко по-ново. Защо обаче правя това видео? От една страна искам да ви се похваля, естествено. Това е нещо, което ма кефи, това е нещо, от което се интересувам и най-накрая съм успял да си го позволя. От друга страна, а, може би някои от вас все още не, са, не знаят какво е NFT не, до преди гледането на това видео. И по някакъв начин аз е, съм успял да ви отворя за това пространство. Не искам да ви е, давам финансови съвети, нали? Осъзнавам колко глупаво звучи това, че съм дал 2800 лева за картинка. Е, но ако ви се занимава, ако е, смятате, че можете да проучвате нещата, да се интересувате достатъчно, смятам, че човек може да направи доста пари от NFT-та. Е, така че, да, надявам се, това видео да е достигнало до поне един човек, който ще започне да се интересува. Няма да ви давам идеи за това какви колекции да купувате. Това си е изцяло до човек. Виждате, аз съм харесал жабите. Това не означава, че жабите задължително ще си вдигнат цената. Нямам чак такъв инфуенс. Естествено, винаги мога да ви кажа си купите CryptoPunk или Bored Ape, като Bored Ape в момента не е толкова добра идея, защото много им скочи цената в последно време, но да, ако имате излишни половин милион долара, може да си купите CryptoPunk, но смятам, че ако имате излишни половин милион долара, вие няма да взимате финансови съвети от мен. А, да... Лично аз мятам, че NFT-тата са много готина концепция, имат готини забавни дизайни, не е нещо, кой знае какво, нали? Виждате, жабите са пиксел арт, криптопънковете са пиксел арт, маймуните са странни. Има някакъв чил, готин вайб цялото нещо и освен това всеки може да намери колекция, която му допада на него и а, да си купи картинки, като по този начин след време, когато повече и повече хора навлязат в NFT пространството, цените ще скочат, защото в момента, каквото я си говорим, почти никой на планетата няма. ние сме 8 милиарда души на планетата. Изключително малка част от нас имат NFT-та. и затова смятам, че аз лично съм спокоен за инвестицията си. Това е което искам да кажа. Аз съм спокоен за инвестицията си. И ако някой от вас, който е научил за NFT-тата от това видео след време, след няколко месеца, след година, направи скандално много пари от това, много бих се радвал да ми пише в Инстаграм. Аз бих се чувствал добре, че съм помогнал на някого. Ако си загубите парите заради това видео, не е мой проблем. Аз не съм финансов съветник, аз не съм ви карал да правите каквото и да е, но хора, благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е било интересно, ако е така, не забравяйте, доставите да палец нагоре да се абонирате за канала ми, да харесате фейсбук страницата ми, да му посетите в инстаграм, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за този канала ми, мерси и бай-бай!